Let's go! Мале, всички сме... Ох! Забих се като... Брат, какво? Оф, това ще го киквам вече! Баси ретарда! А? Не, той направо ме буда, той не се лепи. Дале и за вартекс. Това е офроуд с такива колички, е много шибано. Мина се. Но това задритва някакви тара... Ох, то се телепортва. Е, как закачих бе с задната част. Добре, бъднах малко. Само не ме закачате, само не ме закачате! Ох, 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 ох. Господи, че спусна чекпоинта. Добре, дримърче. О, взимаш ми буст обаче. Стой, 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 пусти, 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 бе! Един знак, какво стана? Опа. Това е кратко, но понеже с някакви таратайки става дълго. О, през обръча. Трето място! Кое на първо бе, брат ми? Ужас. После ли е ретард бе? Не ме пускай, монстъре! Не! Мале, изпрати ме в нивата. Добре, задържах се, задържах се. Оха, обаче пускам буст и ме настигат. Аз не мога да го стигна до буста. Той една черта зад него минава. Ето къса ще го мина май. Е, не съм те докоснал. Сам се заби. Оха, Майлян е много напред. Добре, трето място. Това е 3 мили само. Обаче, заради бавния офроуд. То направо дадеш газ и спреш веднага да въртиш. Гледа, какво прави то спич, бе? После чекпоинта ли си изпуста, какво направи? О, я... Някой битна. О, о! Второ място! Леле, мале! За тест. Пит! Да си е червен, бос. Абе, брат ми, защо е взел Динка Тос на умник, бе? По-скоро джестър, да. О, сериозно ли? По-по-по-по-по. Спокойно, бе. Абе, това го играх, бе. А, това... О, я... Това е игра, когато ми спря интернета. Аре? Аре, искам да ги биеш, брат, ще се пробвам. На това състезание ми спря интернета вчера. Оп, оп, оп. Тиранка? По-полека, шеф? Как се че завоите беше? Опа! Без да искам. Чакай бе, защото чекпоинта е от другата страна. Не гледай назад. Ти гледай пузика, гледай да си пузика. О, я... О, я, късмет, мерси, бро! Да видим. Е, засадям преднина. Лянката е назад. Това е зад мен и е че. Лянката може да обръща. Е, тука като... Те настигна. Ох. Дърши по... Контролирам! Контролиер! О, чекам. Спокойно, бе. Всичко е под контрол. Ох, обаче лянката се приземи много по-добре от мен. В момента е точно зад мен. И е тук точно ми спря интернет и OBS-а изключи. Това го помна. Изведнъж всички лефнаха. Удари се, бе, бастун! Не ще се забави. Това беше много лошо. О, идва с бясно. Сега ще го засека. Едно го тесно, няма как.
колата ми стана на прас. О, я. Пети, брат. Сериозно. Давай, давай. Дай ме за въртулката. Ела са ти тука! Ела ми ти тука! Бок лук мръсен! А, тека, те това, те това. Преди това ме бутна! Ири, дай, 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 дай! Някой ми звъни по скайпа. Защото... Твоя идея заглъхнена. Да. Твоя идея. Колко чекпоинта? Охо, има, има, има. Ще го настигна! Хазарта. Не, това не е хазарта, Ивчо. Ела тука, Ивка, Ивка, ела. Ивчо работ, Ливчо. Ще му пей. Пари. Мммм. Раш. Пай се, много ме кефиш. Мерси, бро, така. Ох, то спич трябва настигнем, обаче как ще стане тази работа са. Да няма нещо, лоурайче, глупост. Аре бе, кой звъни толкова настоятелно? Бас и хората, човек. Ето тук какво има? Кокчи? Кокчи. Ай, тук пак се връщаме, добре. Спряха да звънат. Газ, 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 газ. Аре, дано попаднеш, дано. Добре, бе. Ей, дай бъй! Че не съм казал? Аз вярвам. Буст. Айде! Айде буст! Направи му буст! Дири, дири, хубаво! I believe I can fly! Не бе, добре, добре си го взех. А, малко. Не бе, колко по-бързо си. Върху това, че си по-бързо. О, брат, нищо. И как тук се... Нищо, нищо, имам преднина. То, трети съм. Е, добре, бях втори, бях първи. Там двата удара. Двата удара, там и фела. Добре, пак се върнах някакво. Имаш там сме. А, имам ако фелна, това че има малко чекпоинти, не ми се вярва фелна. Е, да фелнат имат време да такова да се обратно. О, яааа. За шега. За пари. Тя на къде? И до сега му... Кой съм звънял, бе? Чест минути и лянката финишира. Това е, това не е. Това е силата на аудиото, ако съм включил слушалки. Леле, това колко го мраза. Това колко го мраза! Ох, за малко ме беше кръцнал. Това па за какво е направено? Какво спи чудо? Леко се забърза. Не се чака, бе. Леко има по тебе, той е ратим. Ай му. Ихиу! Втори съм. Изи, моя френд.